крестно празничен ден църквата празнува няколко светии, но един от новите светии на Святата ни църква, доста известен, имаше даже филм скоро за него, е свети Нектарий Егински. Ириана прочете неговото житие, аз ще прочета една негова проповед за щастието. Нищо не е по-голямо от чистото сърце, защото такова сърце се превръща в Божий престол. И какво е по-славно от Божия престол? Разбира се, нищо. Бог казва, че тези, които имат чисто сърце, ще се заселя между тях и между тях ще ходя. И ще им бъда Бог, и те ще ми бъдат люди. Така че, какво е по-щастливо от тези хора? И от какво добро могат да бъдат лишени? Не са ли те всички дарове на Светия Дух, открити в техните благословени души? От какво повече имат нужда? От нищо. Наистина от нищо. Защото те имат най-голямото добро в сърцето си. Самият Бог. Колко хора са били измамени, търсейки щастието далеч от самия себе си. Чужди страни и пътувания, богатство и слава, големи имоти в развлечения, удоволствие от лукс и суета, чиято цел е горчивина. Изграждането на кулата на щастието извън нашето сърце прилича на сграда, построена на земята, която е разтърсвана от постоянни земетресения. Скоро такава сграда ще се срине на земята. Брати и сестри, щастието ще намерите в себе си. И благословен е човекът, който извършва това. Изследвайте сърцата си и ще видите неговото духовно състояние. Дали то ще загуби дързостта към Бога? Проучете дали злини и страсти пълнят сърцето ви. Дали то се подхлъзва по трудните и криви пътища, по които минава. За съжаление, този, който е пренебрегнал сърцето си, е бил лишен от всички дарове и е паднал в множество злини. Той прогонва радостта и е изпълнен с горчивина, скърб и притеснение. Той е преследвал мира надалеч и получава тревожност, безпокойство и страх. Той е изгонил любовта и е приел омразата. Той изгонва най-накрая всички дарове и най-вече плодовете на Светия Дух, който е получил скрещението и приема всички тези злини, които правят човека жалък и трижда ужасен. Братя мои, многомилостив Бог иска щастие за всички нас, както в този, така и в следващия живот. Поради това Той създаде Неговата свята църква, чрез нея да ни очисти от греха, да ни освети, да ни примири с Него и за да ни бъде благословено благословението на небето. Църквата ни прегръща, отворена е за нас да ни приеме с любов. И нека тичаме и църквата е готова да повдигне всяко наше тежко бреме, за да ни даде смелост към Бога и да направи сърцата ни щастие и блаженство. Това е една кратка проповед под многото на свети Нектарий Егински, което, както чухме, миналия век е починал. И мощите са му в Егина, в Гърция, доколкото да не объркам. Още при живе вършил чудеса и сега върши чудеса. Но не само е известен по това, известен е по това, че както най-много става в света, когато някой изпъква и когато се старае да бъде по-благочестив, по-добър, да си върши това, което е поел като път, както той, като епископ, добре, попада на такива, които не са стигнали до този извод в проповедта и, да кажем, злобни люди, без любов или демонстриращи такава само, които клеветят, очернят и някой път дори и висши духовници се хванат на тези лъжи и той е имал така нелека съдба да бъде гонен от тези клевети, но въпреки това така е приключил живота си във вяра, с прошка към тези, които са
оклеветили и така унизили. И не само това, е станал светия и е векувал още при живе. И най-вече, че е по-нов светия, даже го няма в календарчето, още и в другите, защото е още, как се казва, скорошен светия, защото хората казват, нали, то има светия, ама те са от Стария завет, те са от Новия завет, те са, нали, от преди 300 години, 500, от втори век след Христа. Не е така. Има светии и в днешно време. Слава на Бога. Не са много, но има, което показва, че като ме питат много хора, че то пише там края и сега не е края. Не, много хубаво пише, че ще дойдат времена, когато не е само, че църквата ще бъде гонена, няма да можем да изповядваме вярата си спокойно, ще трябва да се крием, както едно време по пещери, и тогава ще е края. Тоест, слава на Бога, далече е края, но свети има и в днешно време. Имало и преди, както и злоба, и завист, както в Стария завет, така и в Новия завет. Примери много и за праведния Йов, който слуша го изпитвал дявола чрез Господ, после между Каин и Абел, изобщо до днешно време такива много Авеловци, Каиновци има и много, като сте нектари егински, особено в последно време. Обаче вярваме, че Бог е този, който прави чудеса и чрез неговите свети и по молитвите на свети нектари егински, който е имал под кавички удоволствието да изпита човешката злоба, но все пак да просияе в Христа, да се молим и да вярваме, че въпреки всичко Бог ще ни даде сили, вяра и така да бъдем добри пастири ние, вие добри християни и всички заедно да постигнем това, което Той казва, най-важното Царството Божие, към което се стремим и да простим дълговете, както пише в Отче наш, всъщност греховете на тези, които са наши длъжници или тези, които са ни наскърбили, а Бог пък както прецени. Бог да благослови всички вас. Честите благословен празник. Виж как да. Значи, понеже Рианка така